Здравейте хора, аз съм Доброгеймър Сал, тук сме Небризо ДГ и днес ще играем в... Как се казваше сервер? Чакай. В един сервер, където правих ревю. Така. На кой ще играем? Ай на Kit PvP. Ай. Това откъде се влияше в PvP? Чайте да как ти. Ти с коя програма снимаш? С бандикамите. В Raps. Закупената ли? Да, ама аз сега не снимам. Да. Така. Къде викаш да ходим? На Kit PvP. Добре. Ти. Къде PvP? На Кит ли да пише или? Варп трябва. That warp does not exist. Що не ми става, бе? Ало, Ай на обикновеното PvP. добре. И какво трябва да напиша? Еми War PvP. Ефир секунди. Добре. Значи къде са? Ами. Къде си? За тебе. Така, идвам, чакай. Ето. Скачаме ли? Скачаме ли? Еми той ще наповеди сигурно. Той билдер. То няма с кого да се би. Искаш едно последно. Добре. Завръщане на айтеми ли? Да, с връщане. Добре. Чай само да се нахраня. Скачаме ли? Да, скачай. То ти ще ме убиеш. Аре, War PvP. Мятам. добре. Сигурно. Друго какво имаш, че не помня. Еми, говеждо месо. Чай. Друго няма. А, не, лод. Аз лък не съм вземал. Не, имам предвид лодка. Така, аз съм за тебе.
Аз се бия 101 въз 1 с връщане на айтеми. Аз ще фалтелирам. И то се уби. Да. Той тръгна. Бързо, хвата. Притуля се. Де се отивам на Ларпик. Ето го. Брик с БГ. Ето го. Готово, върна ми ги. На кого викаш тъй? Не, той е. Еми той ми ги върна. Нещо. Еми даде, той ми ги върна. Не бе, аз при малко преди да ти ги върнем му написах той. Айде в някой сървър на тип PvP нова сайно. Ние сме в този ден, където направихме ревю днеска. И снимаме клип. Не искам PvP. Ще правя не искам да я снимам с някой. На тип PvP. И се появи Венко БГ. И сега ще... Вам следа и за сега, абонирайте за мен, за Биркс БГ и за Венко БГ. И чао!